и добре дошли в канала! Остават само 7 дни до Коледа и по този повод съм ви подготвила една 7-минутна тренировка с 7 основни упражнения. Почти винаги включвам някои от тях в моите тренировки, както знаете, така че вземете си едни гирички, загрейте добре и да започваме. Разбира се, първото ми упражнение е обикновен клек. Може да го направите с или без гири, зависи от вашето ниво на тренираност. Хубаво изнасяме таза назад, правим дълбок клек и изправяме бавно нагоре. Дишаме през цялото време. Чудесно, 15 секунди почивка, след което продължаваме с мъртва тяга. Показвам. Отново следва почивка, след което продължаваме с упражнение за гръб. Връщаме гирите по този начин и хубаво дърпаме с гърба. Имаме едно леко фиксиране в крайната позиция при свиването на ръцете. Чудесно, разтърсете ръце и крака. Продължаваме с напъти. Сменяме крака, ляв и десен, обикновени с стъпка назад. Не бързаме. Бавни, отчетливи, правилни движения. Чудесно, преминаваме на земята. Продължаваме с глутеус мост, нисък мост, който както го нарича, това е без значение. Поставяме гирите по този начин или отново без гири. Също, разбира се, опция. Вдигаме, фиксираме леко и пускаме. Напомням за дишането. Много е важно да не забравяме да дишаме, както и кога дишаме. Имаме
издишване по време на повдигането на таза нагоре. Оставяме гличките и продължаваме с силен бой. Лично на мен горната част не ми е толкова сила, затова аз ги правя по този начин на колене. Вие, разбира се, ако сте по-напреднали, може да си го правите и с пънати крака. Започваме. Бавно и отново отчетливи движения. Намерете своето темпо. Чудесно. И завършваме 45 секунден планк. Подготвяме се на лакти. Коремата стегнат през цялото време и отново не спираме да дишаме дълбоко. Ако изпитаме силно затруднение, можем леко да повдигнем таза по този начин, да починем няколко секунди, след което да върнем в изходна, правилна, изправена позиция. Стягаме кореми тук през цялото време и дишаме. Браво, момичета! Много ви благодаря отново, че бяхме заедно днес. Ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала и така ще получавате известие за всяка следваща тренировка. Пожелавам ви весели празници и